Здравейте, скъпи олимпийци! Добре дошли в канала на Езикова академия Олимпия. Аз съм Мони, а днес ще ви разкажа защо немският език е толкова важен и какви предимства може да ви донесе. Останете до края на видеото и ще ви давам 10 невероятни причини защо да започнете да учите немски точно днес. Преди да премина към 10 невероятни причини, които съм ви събрала, ще ви помоля да харесате това видео и да се абонирате за нашия канал. По този начин ни подкрепяте и знаем, че това, което правим, ви харесва. Хайде сега да преминем към 10 причини, които съм събрала специално за вас. Причина номер 1. Немският е глобален език. Немският е един от най-говорените езици в света. Какво ще рече това? Над 100 милиона души говорят немски и го използват като роден език. Знаейки немски език, това ще ви дава възможността съвсем спокойно и свободно да общувате с хора от Германия, Австрия, Швейцария. И причина номер 2. Германия предоставя високи кариерни възможности. Защо ли? Германия е икономическият гигант в Европа. Компании като BMW, Siemens, Volkswagen си търсят хора, които говорят немски език. Тоест, ако вие говорите добър немски език, автоматично ставате по-конкурентно способни на пазара на труда, което, разбира се, е много примамливо в днешно време. Причина номер 3. Образование и стипендии. Знаете ли, че образованието в Германия е безплатно или всъщност по-евтино? Ако искате да учите в Германия, знаете немски, разбирате, имате тази възможност, може да кандидатствате в различни университети и да се развиете в много различни сфери, които на вас са ви полезни и любопитни. А както вече казах, все пак един икономически гигант е Германия и самите университети също предлагат много богата академична среда, която ще бъде полезна за вас, ако искате да се развиете по малко по-различен начин. Причина номер 4. Пътувания и забавления. Немският език отваря врати за едни от най-интересните преживявания, които може да имате, когато пътувате. От посещение на Октоберфеста в Мюнхен до разходки с красивите им замъци, които са толкова много и са толкова богати с история. Знаейки немски, вие може да докосвате много по-надълбоко в тази история и култура и вашето пътешествие в Германия или в другите немско говорящи страни се превърне в още по-приятно приключение и забавление. Причина номер 5. Литература и философия. Откъде да започна? Гьоте, Шилер, Ниче. Списъкът е толкова дълъг. Ако се интересувате от литература и философия, знаейки немски език, вие ще можете да се докоснете до едни от най-великите умове в света и то в оригинал на немски език. Мисля, че когато някой има своя любима тема, която го влече, наистина, когато четеш в оригинал, може да докоснеш до самата същност на автора и до неговата психология. И смятам, че това за един ценител е наистина нещо невероятно като усещане. Немски език наистина може да ни даде възможност за такива невероятни приключения, дори и в литературата и философията. Причина номер 6. Наука и технологии. Германия е един от водещите лидери в тази сфера. Знаете ли всъщност, че повечето от изследванията, които са правени, са написани всъщност на немски в оригинал? Ако се интересувате от тази сфера, искате да се развивате в нея, най-вероятно наистина за вас ще бъде в голям плюс вие да знаете и немски език. Да, отварям скоба, знам, че английският е международен, т.е. световен език и всеки го говори и въобще много конференции се случват на английски език, но в някои определени сфери наистина е по-добре да се знае немски език, да се знае немски, да се говори и особено в науката и технологиите, когато всичко се случва през немски, ще бъде много по-добре за вас и разбира се отново един огромен плюс за хората, които владеят немски. Причина номер 7. Туризъм.
Ако сте в сферата на туризма, се занимавате в тази сфера, всъщност ако работите в тази сфера, немски език ще бъде един ваш много голям плюс. Защо ли? Защото немско говорящите туристи наистина са едни от най-често срещаните и това за вас ще бъде много, много голяма точка в обслужването и гостоприемството, ако знаете немски език и успеете да комуникирате, да общувате с туристите на техния език. И ето отново част от вашето портфолио и независимо в каква сфера сте. Не е необходимо винаги да бъдете в технологии, информатика, наука. Ето и в туризма немският ще бъде в ваша полза. Причина номер 8 да учим немски език. Личностно развитие. Всички сме чували, че немски език е сложен със своята граматика, с структурата си, с дългите си думи. Кой не е чувал някоя дълга немска дума? Но всъщност, колкото да е труден и сложен, той помага на нашия мозък да се развиваме. Когато учим някой език малко по-сложен, с малко повече конструкции, с логика, а немския, повярвайте ми, има страхотна логика, колкото и да е сложен, хванеш ли я веднъж, за цял живот ще я пазиш и няма да го объркаш. Веднъж, когато го научиш, наистина доста добре ще помогне на вашето личностно развитие и усещането ви за други езици. Научите ли немски език, всички останали езици, които учите след това, след него, ще ви бъдат доста лесни, защото ще правите връзките, тъй като вече немският ще бъде положил основите на логическото мислене в езиците. Какво по-хубаво от това? Научаваш нещо, учиш език, личностно се развиваш и това ти помага да учиш следващи езици след това. Скъпи олимпийци, не остана още много малко. 9-та причина защо да учите немски език. Имаме достъп до нови технологии и бизнес. Както вече споменах, Германия е един от лидерите в индустрията, новите технологии и в бизнеса. Тоест, вие, знаейки немски език, ще имате достъп до света на новите технологии и да ще може да се развивате и да учите нови неща и да си намерите по-лесно работа, което е изключително важно, тъй като все пак 21 век е векът на технологиите. Ето я и причина номер 10. Достъп до изкуство и музика. Обичате ли класическа музика? Ако се замислите, немски език е езикът на композиторите като Бах, Моцарт. Освен това, в немско говорящите страни има и много силно изградена, силно развита история на театъра и на киното. Знаейки немски език, ви може да се докоснете и до тази страна на изкуството и то отново в оригинал и да усетите вече наистина, както ви казах по-рано, духа на композиторите, на сценаристите, на писателите. И ето, освен всичко това, от което ви казах, технологии, работа, пътуване с немски език, владейки немски език, ще можете да се докоснете и до една малко по-нежна страна на света. Скъпи олимпийци, това бяха 10 причини, които аз събрах за вас, за да ви докажа защо още днес да започнете да учите немски език. Не е само кариера, пътуване, изкуство, музика, туризъм, толкова много неща, дори личностно развитие, толкова много причини просто да започнеш да учиш един език. А есента е най-подходящото време да започнем да учим нов език. Защо? Защото е минала почивката, идва вече време, в което не пътуваме чак толкова много и мечтайки за следващото пътешествие, можем и да учим език. Ето, учим немски и може съвсем спокойно да почнете да правите планове за следващото пътешествие, което да бъде в някоя немско говоряща страна. Ако се чудите всъщност къде да започнете да учите немски език, разбира се, Езикова академия Олимпия е вашето място. В септември месец стартираме с групи по немски език на живо и онлайн с нашите преподаватели. Ще оставя линк отдолу, може да се запишете. Това е най-хубавото нещо да учите език в група. Има изключително много причини за това нещо.
дали било онлайн или на живо, няма никакво значение. Ние сме се развили вече толкова добре, че няма да усетите разликата дали сме на живо или онлайн. И както казах, есента е вашето време. Ако се колебаете дали това е за вас, пишете ни в коментари, пишете ни налично, ние ще ви отговорим и ще ви помогнем да намерите най-подходяща форма за вас. Отново ви моля, дайте по едно палче, ако това, което правим, ви харесва. Целувам ви, до скоро, скъпи олимпийци, и ще се видим в следващото ни видео.